Бог е любов. Той иска да се спасят всички хора и да стигнат до познание на истината. Източник на истината са Господ Исус Христос и Божието Слово, Библията. И така, не бъдете като тях, защото вашият Отец знае от какво се нуждаете, преди вие да му поискате. Матей 6:8. Какви топли и утешителни думи в началото на пролета. Те са особено окуражаващи. Вашият Отец знае. Чувствате ли се нещастни или потиснати? Доверете се на Него, защото Бог познава отлично положението ви и чрез любовта си иска да ви направи щастливи. Той е твоят щит. Наградата ти е много голяма. Битие 15:1. Тъжни и смутени ли сте в душата си? Доверете му се, защото той знае причината за бедата ви. Близката връзка с него ще успокои болката ви. Не се ли чувствате добре? Имате ли специфичен проблем? Изпитвате ли тревога? Имате ли някакви страхове? Доверете се на Бога, защото вашият Отец знае всичко за това. Той ще даде изходен път, така че да може да устоите. Доверете му се. Господ знае състоянието на сърцето и ума ви. Той е с вас, както е обещал, дори да не усещате присъствието му. Бог знае точно от какво се нуждаете. Неговата любов е неограничима и нежна. Силата му не познава граници и никой не може да я възпре. Благодатта му е достатъчна за вашият път от началото до края и ще ви помогне точно тогава, когато е необходимо. Той непрестанно бди и се грижи за вас. Той е всемогъщ. Нищо не е твърде незначително или прекалено голямо за него, така че да не го забележи. Нито пък има непреодолим проблем. Бог доказва своята сила на всички, чието сърца са насочени към него.